Коста е... Чай, добре, сериозно. Коста Здрасти, какво става, измикяри? Ние сме Drumheads TV и сега ще цъкаме малко тега. Това тук ще ми се показва. Не знам, ти ще говориш, ти си по-представителна Не, личност. бе, тук се показва. Както няма че. И не искам с чувам с моя женски глас, защото няма женски глас. Не, ти е женски, моя е женски. Всички сме жени, бе. Как ще... Да, като цяло пробвам за втори-трети път Кейтлин, защото сега си я вземам. В клипа ще го казваш това. Ние сме в клипа. В момента записваме. Не знам дали това се вижда в момента, т.е. лодинг скрина, обаче по принцип записваме. Добре, мерси, че се сети, че да ми кажеш. И сега дойде да ви записваме всъщност. Да, записвам от 1 минута. Аз не ти казах, приброих даже 2 пъти от 3. Това ще го отрежеме после, като почнем играта, чак тогава ще... Тогава пак трябва да казваме здравейте, хора. Да, здравейте, измихяри. Добре. Стига шумоли, бе! Не шумоля, бе! Как да не шумолиш? 3, 2, 1... Здравейте, измикяри. Много сериозно го казваш. Здравейте, измикяри! Не знам къде се намирам в момента. На 3 анхетки съм. Това е яко, ако го На кажеш. 4 весели хапченца. По 150 грама. Аре, бе! Кой е толкова сбавен, бе? За първи път аз не съм толкова сбавен, бе. За първи път аз не съм причината да съм бавния. И за напред ще е така, за да ми навеме компютър. Погниставе мите с 3,10 гигабайта е по-голям видеокарта. Тоест, моята Да, ще го открадна, бе. Моята е много по-голяма от моята. Той да ще го открадна, бе. Обърках на 13 пъти за тебе, бе. Не, нищо. Ще пустя някой. Сега даже не знам какво ще включа. Отключих си ято. Както вика Борко Я. Аз му викам Ку. Вие като пише, тук само да те чакам ли? Пиши му, чакай, ма. Пиша му с Митко, снимаме. Много забавно. Да. Ама нека тъпите си ги намисли. Спартак, блъскаш ли са някъде такива? Кейтлин, добре, трябва да лардна. Всъщност, да, не трябва. Защо аз да лардна, бе? Ти трябва да ларднеш, куче. Аз нямам. Майко, аз не съм си взел, майко! Защо камерата ми е толкова слокната? Защо не мога да си анлокна камерата? Стана. Да, бе, служи лард просто, бе. Забравих да взема, бе. Имаш тринкетата, банар. Сега си го взех, рекалнах. Боже, добре, за сега се получава интересно в клипа. Да. Сме като някакви нупчета, макар че как може да пусне, как може си 5 победи и 5 загуби да пусне Silver 2, бе? Защото съм Аз бях с 6 победи, 4 загуби, пусна бронз 3. Зависи, може би от продължителността на играта или нещо такова. Ако тия игри, дето губиш, са по-кратки, а тия, които печелиш, са по-дълги, може би нещо там. Де да знам, обаче се радвам. Служи ларто, просто служи ларто, сапорт не си играл, бе. Не! Ми играй. Сега правя, бе! Джейса как може да пише като пъла, бе? Това герой е много готин визуално. Кой? Кейл. Както преди му викаш преди Кали. Не ди удра, бе. Не ди удра, бе, банар. Извинявай, свикнал съм. Да ти ги свалям на малко кръв. Не, това е забранено. Мамка му. Защо не вземам голото, Защото не си взел сигурно правилния айтем, бе.
Чето и да кой си взел? Взех си Доранс Ти тъпли Ринг. си да си вземеш Доранс Ринг от начало на саппорто Трябва да купиш Абе, саппортски те да ги знам какви са, бе. Не Ох. саппорт. Ти така няма взимаш голд. Те са две едикерите ли, бе? Като тъпи. И те имат Кейтлин, бе. Да, бе. Добро. Ние бяхме толкова така изненадани, че за първи път снимам, че да сме забелязали с кой играем. С кой ще играем. Мраза, когато имам слюнки в устата. Какво имаш в устата си? Слюнки! Нормално е. Човек си все пак. Тук трябваше да сложа лард, бе. Какво ма караше в оня? Като тъпи не си взел друг лард. Абе, не ми казвай Абе, къде. не дей игра повече саппорт, молеца, бе. Направи ми един коледен подарък. Дай, Израела, дай, бе, човек! Да, дай! По него взе Израела. Смисъл, ти взе Израела. Добре, ма ти тъпли си самия такова, ще както и да е, убия. Атакувам я, бе. Браво. Браво! Браво, не, бе, като животно. Компот, пожелай си от какво? Какво? Абе, едни много страшни работи, докато се схванеш. Те хората го забравиха. И какъв съпортски... В момента... Ето. Дай, цъкни на... Чакай сега, къде биш? Абе... Ето бе, цъкни на All Items и Gold Income. И си купи Ancient Coin, примерно. Не, купи си Relic Shield. Защото е за танк. Благодаря, поднасям ти мерси. Хубаво ли ме спях? Поднасям ти мерсаж. И как ще напуска с такива нубове, виж, саппорт, и аз го убих саппорти, че пък съм да си върте. Хвала се. Абе, умри вече. Как си саппорта? Той е Ezreal си просто така. Гледа, да, баш саппорта с 2 Доранс Блейда. И Кейтлин и тя. Абе, ти просто две едикерта, че са някакви измитяри долни. Какво значи измитяри, бе? Абе, не знам, измислих го. В една дъждовна нощ. Дай, Ezreal, дай. Дай, има. Как ме обиятел сега? Дай, Ezreal, дай. Браво. Гордея се с тебе, цял живот ще се гордея. Майка ти да умре. Как не я взеха, майка? Вежба и здрава, се казва. Да. Екзауста не си ползвах. Ако го бях ползвал, щяхме да вземем сигурно. Защото не си свикнал да играеш саппорт. Трета игра сигурно. Не мога фарма даже. Трета игра. И защо първият ни клип е с някакви герои, аз за втори път я игра Кео или какво беше? Я за втори път играя Кео. Няма значение да е забавно е. Ние пък иначе сме някакви прота, сме много съсредоточени и изобщо няма обръщаме внимание на драгия зрител. И ние и сега не обръщаме, говорим си двамата и драгия зрител съчувства и игнорирам. То това е интересно да си говорим за някакви тактически теми. Ти колко пъти по време на час го правиш, не? Хитро. Отнасям ти мир, сай. Умри, бе. Абе, казах ти да умреш. Това беше заповед. Заповед от виж. Абе, пак няма мана, бе. Тата мана. В газа ми бърка. Пази ма. Да пазя. Искам да ма пазиш като лата паси. Димек никак. Маля как ще си взема без да искам една много страшна работа. Сега да си вземам би този взя. Аз не знам какво да билдвам, бе. Аз преди забравих какво си купувах. Билдва да там някакви рачи, това е. Да, сега си правя Phantom Dancer, макар че трябваше да си направя първи Infinity. Аз трябва да фармя докато няма, нали? Ако имаш желание и мирак, може. Абе, как съм четвърто ниво с 19 фармове? Чай, те са с по-малко фарм от мене. Чувствам се грамотен. За първи път имам толкова много фарм. Не, с един път човек с Лисандрата, не знам как бях... Абе, не мога да целя миньончето, бе. Не говори така, аз говоря с тази микрофония, бе. Дай, аз пък съм нял, И... Аз ще пусна и това да ти дава допълнително. С 200 фарм. Трябва да го изпия, че да ма чуш. Дай. Много съм тъп, бе. Тъп си не, бе, като селска крана. Дай, екзостни някой, бе. Абе, много са далечи, бе. Бягай оттам. Бягай, не се обръщай просто.
Гадно ли се почувства, като си взех миньончето? Не, защото ми видях, че ги взе, сега се чувствам по-гадно, защото ми каза. Умри, ма! Умри! Не, аз захвърлям. Не, бягай, бягай, бягай. Бягай просто, бягай, не се обръщай, не се обръщай. Майка ти кучка Дона! Ня! Не се обръщай, ти казвам, бе. Ме не слушаш ли ме? Слушай. Ей, двамата се спасихме, баси много вецел ние. Да. Мастер, ако не скочи, ще вземе дабъл, ма... Как удари колата, че съм само могъщ. Не, няма взех дабъл, по-точно изгуби. Ако се хвърли на кола. Ще е тъп. Да, я мръсен долен такъв дом. Искам те да гниш. Не. След Борко става. Абе, не говори за странични лица, докато снима, бе. Мите. Не. Аз човека мърда машини, защото това ще кода от име. На мене? На тебе. Не, сега ще адреналина. Ще му прекръстиш. Не, си викам по имена, защото те ще се бъркаме. Ти нали викаш, не ми викай по име, не ми викай по име? Не ми викай по бащина. Трябва да лардваш и тук. Какъв съпорт си пак да не лардваш, бе? И тук, бе. Абе, ти умирай, мълчи, бе. Не ми викай по фамилия. Нали? Ей, ще изселя някой ден. Но не сега. Как ще четвърто ниво? Аз съм почти 6-то, е. Не знам, имам по... С някакъв нуп лези, бе. Аз не фармя, бе. Пак имам повече фарм от тях, бе. Аз в момента сериозно не фармя, специално. Ето, бе, пето ниво съм ез, бе. Е, тук ли трябваше да варна? Да. А не шибан храс. Зрева на колко малко манна е направо. Въпрос. Се възбуждам, като го гледам. Мале, сега знаеш колко кръвно. Ще удари колата, бе? Как не те ударя? Цъфнал го и колата, не почна ма би. Ами, защото не си е бил в рейнджа, сигурно. Не, бяга и тука. Тука Абе. стават някакви долни неща. Те-ре-ре-ре-ре-ре. Той, не, сте го. Пожелавам му смърт. Желая ти всичко най-най. Се, внимай. Изрева. Израеле, телефонът ти да умре. Той стъпа ли не усеща, че го бия. Ама чай, той и аз мога да умра. Кога стана толкова крика? Еми така е. Като саппортът ти не те пази. Ами, обиждай себе си, не. Мога да им скочиме на кола и аз ще си пусна улта. Той не ти пие секунди за... Ще само за 3 секунди. Израела му трябва един удар. Имаш ли флаш? Трябва ми ут. Ако има ут, ще да убия поне един. Имаш ли флаш, питам? Не. Мамка му е. Трябва ми 6 ниво. Да. За флаш? Какво беше това, е? Улта на Израел, е. Той е някакъв идиот. Той е някакъв... Къде си, бе? Ето го е. Не го ли утнах, бе? И си изхабил улта, нали? Не. Той улта ми се определя. Смисъл, ако случайно така не го оцеля. Абе, ела да бутнем кулата. Къде отиваш, бе, Тишо? Тишо, ела да бутнем кулата, бе. Ще панар ли си? Бута ми. Аз не те видях. Ще пак ти си, бе. Мастера идва, ела. Улутвам та. Добре, чао. Как така, е? Фиг, защо ма заеба по този начин, бе? Ми бягай, бе, ти съпорт, бе. Защо ма заеба, бе, мразата? Това ще стане як клип. Абе, мразата, ще мраза цял живот, бе. Да, няма проблеми, не съм съпорт. Трябва да свикаш, ако си играеш. Умиргам за тебе. Трябва да умиргаш, ние. Чакай, бе. Писал съм с някакви страшни работи. Айде да се фалим с хранговете си. Аз съм бронз 1. Аз съм супер 2. По случайност. Подробно си. Иначе не ставаше за бронз 3. Абе, ей! Не. Чек, защо да не става на ранкът ни Релия 07. Добре, ставаш ли според тебе? Ставам. Даже ми малко Silver 2. Да, направо ти малко. Направо платинум, кой ще стане. Платинум.
Ти мене не ме изчакваш, ми се струва. Тебе е много работа. Само някой ми се обърне, ето го. Езрела. Дай, пусни. Давай, бе! Майка, бе. Абе, чакай. И защо имаш толкова? Винаги имаш малко манна. Защото съм така спрда фармиш, бе. Куче си не. Добре, млади куче си не. Сега са да поема удара вместо теб. Удари двамата. Дай, кулата, давай. Това беше. Давай. Ела тука, бе. Ела тука ще намразя. Ей, ако бях фошнал и бях си пуснал кюто, щяхме да убиеме. Бягай! Ей, някой ми звъни. Шит, чакай малко. Чакай. Бягай. Абе, тук съм. Абе, човек, щяха да убиете и сега, бе. Абе, на пауза трябваше да го спра. Кое ще спираш на пауза? Клипа го спрях на пауза. Защото нали отварях вратата. Аз рекала. Ой, как може съм само с 100 футпаса, бе? Бях преди с 300. Еми, пусни си ограничителя, бе. Да го пускам, какво смисъл? Но си ми късно да го кажа. Защото аз ти заповядам, не е ли очевидно? Аз с тес. Дано записвам в мен, чакай ли да го записвам? Добре, секунди. Чакай, какво правя, бе? Какво правили с живота си, бе? Ей, сега с това ета мога да правя разни работи. С коя Съпорт спия. Виж го, чай сега. Да, това ми дава щит. Иха! Ой, дай да ми скачаме. Що сме кучета? Иха! На себе си щит, бе. Какво стана, бе? На себе си щит, бе. Дай. Мамка му, бе! Боже. Еми, опитах се да я взема. Да, хвърля се на двама, не ми даде щит, не мога... Ами не, хвърлих се на трябваше да защо не ми даде щит на мен и защо не мога Като на видях, мене? като те видях, че си на малко кръв, трябваше да лукна. Ими, трябваше. Щях аз да ги дабокна, не тя една да го дабокна. Абе, не става за съпорта. Чувствай се убеден. Аз ще крада фарма през това време. Това клип искам да го изтриме. Защо? Първо, защото играя с някакъв шилан съпорт. Няма значение, това е забавно. Абе, какъв е този капан, бе? Да е жив и здрав му пожелавам. И второто, което не играем сериозно. Когато снимаме, би трябвало да играем сериозно и в други клипове да се играем. Чакай, аз трябва да влеза зад тебе, бе. Не, ти трябва да се отпреди, защото си съпорта. Имам от тъй, че мога да скачаме свободно. Аз този го убия. Не го убих. Бягай! Ей, как ни те отнах, бе? Как ни те отнах? И за кого се утнах? Само си изхъбих улта, че съм са тъпа. Просто за тяхната кейтлин би много демидж. Защото познай какво? Фиднахме я. Ти я фидна. И го каза, аз съм съпорт. Хубавото, когато си съпорт е, че правиш 1.22 и аз съм съпорт. Някак не ми пука изобщо. Да.
Фар, че съм гладен, нали по-бързо е. Трак би. Хубавото е, че ние сме си таковали линията. Може да сме малък резултат, не аз. Обаче линията ни е пушната перфектно. Тоест в късна игра може и да ги обърнем именно заради този факт. По резултат сме еднакви иначе, в смисъл равни. Само къде Кейтлин е 7-1. Дай. Мамка му е. Заеба е. Бягай. Да, то от някакъв баси бруталния. И смисъл минава между двамата, ако сме един до друг, което е ОП направо. Той може да направи пентакил. Да, аз 50%. Катарината дойде. Имам мут спокойно. Ей, за кого си пуснах това на мене? Гарен момче, бягай! Това Гарен ли беше? Не знам. Нямам достатъчно демидж, все не мога да убия. Бягай! Пуснах силата на... Катата е тук, сега ще дойде катата, мога да убиеме. 100% съм сигурен, че ще дойде. Не дойде. Тя джунгър ли е или? Убила е тоя. Ей, той момчето рекава, пак тя го убила. Как катарата си джунгър? На мид мога да отидеме. Да, ама дай да вземем първо изрева, че гледай го е. Виж на колко кръв Да. Пък аз нямам, това е лошото. Дай, скачай, имам мулт, давай! Давай се скоча. Той се махнал сигурно. Абе, трябва да слушаш от време на време, ама... Тиха биш манна за взимане на миньончета съм забелязал. Да, защото в момента не играе сериозно, не знам какво прави. Опа, Кейтлин. Цяло не играе Еди Кери, че ще кажа. Ей, сега по-малко ни би. Да. Може би защото да знам. Да. Може би защото и ти си съгласен. Да, може би. Ми казах. Да, тук е мастера. Ето виж го. Ей. Не ти е. Ало, защо го взе? Абе. Карай, това на саппорта да килове! Бягай. Мале. Бягай спокойно. Да, направо много съм спокоен. Ей, можеше да я убия на... Не, Кейтлин ще ме вземе. Мамка му взема. Със лута си, гадния си лут. Колко рейнч има лутачи? Ако те лутне, може и базата да те лутне. В смисъл, дори да рекални, докато рекалваш да те лутне. Иначе рейнджа е много голям. От тук виждаш ли мене къде съм? Къде си? Да. Базата. Те тук до Нексуса мога да лутна. До кой? До техния Нексус? Да, до техния. Знаеш ли, бе? Али да тръгваме? Чакай, търся се това. Не, ще заеба. Сега се чувствам... Чакай, после си го покажа, това няма чакам. Сега ще ме изпреварваш ли, бе? Дано са хубаво, О, боже. Дано са чувам хубаво. Чувам ли са при тебе добре до някъде? Чуваш се прекрасно, направо аз вливам в гласа ти. Аре бе, ката, ще направя на мандарини. Аз не знам, защо не го убих. Някой май застана пред него. Или просто няма... То, кое е човек, това? Кой? Джейс? Джейс. И това с скин ли беше? Да, бе, Full Metal Джейс. Някакъв много. Аз Джейс от кога са каня да го разцъкам. Той какъв е файтер танк? И става за EDK, става за топ, става за мид, става за... Ма с това хилвам ли бе? И аз хилвам с това даже. Хилвай, де се оправда. Ти нямаш манна, какво правиш тук? Джейс може и да е рейнджът и да е танк, смисъл да е файтер. Бърках се.
Какво? О, боже, но съм тъпа. О, не. В момента изобщо съм съсредоточен. Тръгнах без да изчакам маната да ми се презареди и съм на половина мана. Боже, добре, че го забелязах. Следващата игра ще играе Александра, ако изобщо ще записвам. Не, аз записвам следващата игра. Искам да сме по-сериозни, когато записваме. От време на време може да се таковаме, ама трябва. Няма как да съм... То в момента първия клип е, сега може да си говорим каквото искаме, защото той никой няма да го гледа до 20-та минута просто. Как така е? Така е. Чакай, това ти ли си? Ще даме това. Да, изкачваме на катата. Ката ела. Ела. Как ни те лутнах, ей! Тъмън цъкам върху тебе. Оната направо. 7 е тя. Как стане? За 20 на 20 е добре фидната. Прилично така. Просто не трябваше да го правим това. Кое? Да завърнем на катата. Ако те бях лутнал, може би ще яхме да... Ти колко демидж биеш? Да знам. 186 ада съм в момента. Малко си, бе. Даже не знам къде че да купуваме. Ярата да видя. Аз горе-долу мога да играя Алици. Смисълайте ми, че ги знам. Да, каза го човека, който беше купил Sunfire Cape на Аши и джунгърски айтем. Sunfire Cape на Аши какво е? За танки. Sunfire Cape ли, бе? Да, Sunfire Cape и Риндо и Номен също един път ме беше. Айде, изложихме се пред аудиторията. Ти се изложи по-точно, защото ти си купуваш. Няма нищо. Как си купуваш на едите или Sunfire Cape? Ти нормален ли си? В момента осъзнах, че не си нормален. Може и аз да съм тъпа, но не си си тъпа. Сега сме уби това. Отнах като спокойно. Браво. Сега ще умра вече. Насуса, какъв е той гаден, долен нещастник? 1.4 не направи толкова добро, не знам, Бинги. Мога да бутнем колата, бе. Мога да пушваме за колата. Май ще го позволим. Кой спаме? Да е жив и здрав. Аз всъщност в момента пак не изчаках да ми се върнат. Кръвта и маната, ама кара. Той е напълно. Абе, не съм толкова лош сапорт, колкото си мислих, че ще съм. Демек. И те спасих те, че съм много такъв. Добре се чувствам. Направо съм много добър. Не си никакъв сапорт. Абе, имам сапорт кейтъл. Който не го ползвам. Джи, бягай! Бягай, Дежо. Ще уважавам вечно ли момче. Ото това Зурата. Зура, момиче. Зурата. Как се чете? Азур. Заера. Абе... Кейтлина. Това си ти. Чай малко. Ще спасявам. Дай, скачаме, ще отна. Защо ме утна, бе? Нали скачахме, бе? Трябва да го видиш, че скачам, че да ме утниш, бе. Абе, аз тогава се паникьосвам, бе. Тя такова. Тя избяга като животно. Защо пуснах на тамките, бе? Не, тук има един, бе. Как така? Дай, ще флашна ли? Баси тъпото флашване. Видя ли? Не. Бягай от тук, бягай! Не знам какво правим. Не знаеш. Тая игра много слабо се представящи. И ти? Не, аз за сапорт съм добре. 3, 5, 10. За 20... За 29 кила съм много добър сапорт. Това беше доста добро избягване.
Аз къде ти помогнах? Това беше с... Убили ли, бе? Убих я, ма тя ме игнайта, няма значение. Как реагира? Убили я, бе? Ма ти ли, бе? Ма сега ли, бе? Критикал, добре. Лайфстил е много малко, затова трябва да се направи клип. Да, Блутърстър. Ще бъде това, ще бъде това. Вие тъпи ли сте, бе? Много. Ако някой егнайта ти е на малко кръв и ако го лутна, ще го спася ли? Да, май. Би трябвало, нали? Би трябвало да го такова. Нас съсядат, нас също го спасят. Бягай, бе, Насос. Бягай докато можеш, докато имаш по ръка. То всъщност надали се чува нещо изобщо, в смисъл, даже някой да влезе така в моята стая да говори нещо, надали се чува. Защото ти едва мене ме чуваш. Пък микрофона е точно до мене. Нали те? Нали? Чу ли изобщо нещо? Кое? Как не убих, бе? Сигурно се влезна в базата. Какво правиш там, бе? Убивам ги, бе. Абе, аз не ти позволявам, Виж, добре, че те спасих пак. Добре, че те спасих. И да уби! Не, мен не ме уби. Добре, аз те спасих, че съм с добър сапорт. Аз дойдох точно пред тебе. Не, аз минах за тебе. Ама аз дойдох пред тебе. Абе, не се обяснявай. Тъй, че добре, че се спасих. Добре, че... Момченце. Няма. Guardian Angel. Да си купя ли Guardian Angel? Ще купя, защото умирам. Не, аз умирам. Не, всъщност не умирам често. Аз съм 36-13. Аз съм перфектния спорт. Аз съм 4-5 пак. Аз имам по-малко умирам. Това Доран с ринг да си го продам ли да си купя друг айтъм? Или полшанките да си продам? Много ясно, бе. Полшанки и стартинг айтъм ти трябва сега, бе. 300 минута сме. 31 даже. И купрайте там. Мастера ще го прекарам. Защо? Аз ще го взема сега. Как ще я го взема гадно? Защо така се излакомих като съм съпорт? Трябва да спра. Защо изобщо пуснах? Ти къде си всъщност? В гробището. Ти си мъртва! Мъртво животно. 2 метра съм надолу. Мъртво мокро животно такова. Това не беше забавно. Как я взех, майко! Съм са гадно. Защо така я взех, бе? Дали в момента записваме? Ще пиша в чата, че сега ще почнат noob support да delete wall, някакви такива. Да, аре да ги бием, че ме обръзва. Наша, къде отиваш сам, бе? Ти някакво бебе ли си, бе? Бибитър. Бибитър has been destroyed. Абе, не се смей, когато не е забавно, бе. Чакай сега. Това е нещо много грандиозно. Много велико. Аз изобщо, ето на тая не го ползвам изобщо. На кой? На тая. Тапачката. Какво прави това? Стрелям отдалеч. Що не го ползваш? Защото да я знам. Защото пак е да. още не съм имал съвършенство. Вегър доста добре почна да го играе. Гледах клипа как се играе. Защо не флашнах, бе? Много съм тъп. Още не ставам за Кейтлин играч. Не, ти просто старец май не мога да играеш, като мене. Не, мога. Аз мога, аз сайшето горе-долу мога да играя. Само заради ако игра, само нея ще играя, защото
Титля не си спомням, аз преди много време играх. Не си спомням дали мога да играя добре. Той ли? Как 25 левел и той Викто ме отказа, каза. От коя е там са тия светлинки около мене, бе? Кой бе? Тя манна някакви светлинки. Чакай. Еми от този, дето го... Дете аз ти казах да си го вземеш. Май, не знам. Сапортския е там, нали? А? Да, съпътския. Сега чуеш ли го? Чух някакво... Добре. Това е така. На топа, ако пуснем, ще се получи много добре. Много добре. Аз пусна да взема кукута. Да, бе, аз никакъв демидж не би... лак. Лагна ми, жив ли съм? Да, те ще се оправдаеш. Жив съм. Жив съм, нали? Жив съм. Пак ми лагна. Зорва, давай, моето меч. Зури. Give me the button. Зури, бягай. Най-накрая се засмя на шегата. 20 000 път. Така. Ти къде си всъщност? Изобщо ти за 10 минути бил ли си жив поне за 5 минути, не за 10. 10 са много за тебе. 5-8 съм. 5-8 съм. 8 минути си жив? 5-8 Стоя на спална, сигурно. Не бе. Не бе, не. Не, сериозно, не ме ли чуваш? О, катата. Ако някой ми помогне да я вземе, ще се получи много гадно. Но много минджихарски ще се получи. Аз оживях, защото се лутнах в последния шибан момент. Браво на мене. Браво. Аз съм някакво произех катата даже. Не вземем барон. Аз съм 5-6 човек, ти си 5-8 и си еди кери. Пък аз съм съпорт. Ама аз взех барон. Имам 18 асиста. И викаш, че не съм добър съпорт, това са малко се подразни малко. Чули? Да. Какво уча? Не, трябва само съпорт да играе. Да, бе. Чакай, ще изчакаме и те. Ще изчакам на колата. На хитър ли се беше? Чакай, сега ще влезна и тук. Да, спокойно. Спокойно и смело. Искам да играеш. О, какъв критикал убия. И все пак няма да го убия. Не, си го. Пак взе мастера. Какво ти? Каза? Пак взе мастера, викам. Аз ли? Знам. Имаш някакъв кяр от това, дето го направихме. Това тъпо нещо.
Нас е голям лакер. Какво? Нашия Насос е голям лакер, викам. Някак си постоянно прави някакви работи, като някой про, като някакъв фейкър. Пък в същото време е 3-6. Въпреки че по резултата не би трябвало да. Колко му е фарма. Пак има фарм. Джо... Той... Как се чете това? Джейс. Джейс. Що не? Искам и аз да мога играя, бе. Що? Аз играх една игра с него май веднъж. Как не го лутнах, бе? Ще лутна. Зората лутнах. Добре. Това беше смисъл. Това беше много. Бягай, бягай, бягай! Вижда на колко е, просто го уби. Да, бе, то тъй става. И той явно има много лайфстил, защото като последния удар, като ти пусне, тя кръвта му се зареди на много. Някакъв лайфстил да. Зората, какво прави тук в момента? Зура, как се чете тия герои, бе? Мразя ги. Здара, бе. Така се чете. Нури. Ако бях хващал малко така по-професионално. Представя си отиваш до заерата. Зирата и ти почна като ми. Отиваш до заерата и викаш Зури, изтърва си меча и викаш подай ми го. Сещаш се? Не. Как да се сещаш? Как така подай ми го? Това каква връзка има с подай ми го? На кой викаме с Ури? В смисъл, дет завършва. На Гергана. Не, на Нурито. Да. Сега схвана ли? Обясни го сега за пред хората. За пред нормалните хора. Нали постоянно там деца и баба ще викаш. Да, ама обясни го сега за хората, които гледат клипа. Какво да обясня? Драги зрител, обясни за Нурито. За нейния живот. Нищо не знам за него, де да знам. Нищо не знам. Кому интересува? Да, бе, знам, че я харесваш. Да, направо. И ти е. Аз мога да кажа някои неща, детко си ми казал. Казвай, не ми пречи. Това до 40-та минута никой няма да гледа клипа. Тук като цяло никой няма да гледа клипа. Да! Първият ни клип е за мен. Чак когато се прочуеме, тиренци 10 абоната. Сега ли го сваля? Аз му го казвам той. Две секунди по-късно. Сега да го убия, бе. Ма той сигурно Джейс е помогнал. Джейс, нали. И все пак Джейс... става ли шегата за Зурито? Не. Карай без това си... Добре, хора, това беше клипа, чао.